И здравейте хора, Алфак. Днеска почваме малко да играем на нова игра и ще правим поредица, защото и двамата ни кефи тази игра. И аз в момента се опитвам да си направя опциите така, че да не е много шумно и да не е много тихо. Сашо е някакъв черняк, както виждате, и той снима. За жалост. Чакай малко. Че нещо ми бъгна и... Нещо не мога да си движи екрана. Ще те прегазвам. Чакай, не мога да си движи екрана. Вече виждаш ли ма с моето облекло? Не. Още не ми е заредила, ама колата е заредила. Окей, това е моята колата. Просто си купих едно такова и я бодисах. Аз ли съм? Чакай. Оправи се. Виждаш ли маса? Да. Ама, кефа ли там? Да. Окей. Сега ще пообираме малко магазини. Значи... Съкника да имаме мисия, бе. Не, зарежи. Искам малко да пообирам магазинче. Багда ми са ръката. Аз, човек, един сейф го държах. Ръката ми беше някаква хипер бъгната. И на мен себе се бъгна. И тя ми беше някаква хипер завъртяната, човек. Той на мен е така. Аз в момента взех едно златно килче. Сега крещи, човек. Взех едно златно килче и такова. Взех едно златно килче и то ми струваше $3. Едно златно килче $3, не мисля, човек. Аз го обирам. Беги, аз го обирам или си мъртъв. О, имам един кредит от 15. Аз ще похрупам малко тук чипс, ела. Какво правиш, бе? Сей от колата, ей! Ще взема на дупче тук. Опа, стига съм взел този сейв. Чипса не можеш да го вземеш, само това ще ти кажа. Леп. О, не, има 9 кредита от 15. Няу. За малко. Леп. Ау, ес на мен. Кое? Леп. Ама аз искам това да обера. О, ес. Стартах ми мисля, ама няма чингета. Окей, те чингетата сигурно ще ни видят по-късно. Тук аз спра да направя колата, че я потуших малко. Аре. Ако стреляш, бе. Аз се стрелям. Мисля, че некъв наш не видиш. Ко става, бе? Малко те... Струши колата, човек. Това си е моя, бе. Айде ти спре мърнкаш. А сега искам аз пари. Биги си. This is my bitch! Чакай му. Даде ми плюс 0. Не забеляза. Окей, аз те чакам отпреде. Аз те чакам оттам, дето влева. Ние само ние сега играем. Аз съм 6 лева, не знаех. То откъде се вижда кой лева? Отгоре. Не, там не ти показва лева. Там ти показва лева. Сега ще дойда при теб. Който ти е продавача. Който ти е продавача. Къде си? Аз в момента съм си взел друг продавач, който ми е малко по-бъгнат. На мен ми е 6 лева. На мен истинския ми е 10, 11 или 12. Ти вземи цето, обаче... Цето е далеч. Твоя дето си взех сега ми е малък левел и ми е само трети. Това ти е левел на продавача. Не знаех. О, фак, ченгетач! Едно ченге, което е доста апдейтнато. Апидатното. Окей, давай, чакай ме в колата, защото ще ни
защото... Аз стил да спрейвам. Сето. Аз отвънка ще И твой бах ти далечето. Мисля, че то го видях. Fucking shitting, fucking... Аз по-добре сега да го направя и да бегам. Аре... При теб, идвам. Аз почакам. Дав. Една за малко да ми... За малко... Ай, виждате. Чакай, стой! Чакам те на тази пред. Дав. Да, от другата страна скачам. Трябва да заменим колата на някаква друга. Не, аз ще я направя през пътя. Окей, давай да я заменим. Тичи. Ти караш, шуле. Уау! Давай. Ей тая маки. Не бе! Вана! Той е по-хубав. Добре. Защото искам... Мъхи се. Ей, what the fuck? Айде бързо. О, Сашо, виж! Виж къде съм, човек. Йоу! Ама от тук мисля, че не мога да се излиза. Спри малко, спри. Сашо, бе, спри, човек. Спри. Се ме пусна към друго. Надясно. Едно ченге е само. Аз спрейвам ето. Вече са двама, единия е силвър и то много над мен. То път двамата идвай. Сашо, идвай. Идвам. Защото за две ченгета става много. Елай това да спрем. Дете на 20. Аз те паза. Ама това е затворено пространство, така че аз. Че ти си с помпа, човек. Окей. Как кажеш? Чувам ги. И аз. Отвънката, давай. Тук. О, фак. Кой е страна, бе? Аз стрелна, защото един звънеше по телефона. И какво като звъни по телефона? Давай. Той знаеш на кой звъни, когато... От другата страна. Ама на нас вече са ни дошли, бе, човек. Имам още новина. Кара като нормален човек. Като нормален човек, все едно на тях не ми списва едно червено. Човек, обърках пътя. Ма и от тук мога да се стигна. Даже с кола, ама това не е висок. Не! Супер си! Видях и няма. Ей, тук някъде беше. Видях, че е червено. Чакай, качва се. Не, окей, давай. Аз се качвам отстрани. Аз горе-долу хубаво винаги карам във всяка игра. Давай, наляво. Тук премини. Аз трябва да се назад. Човек си гадава напред, няма го разбиеш това. Единия е тук, внимавай. Его! Къде е, бе? Или не? Това не е той, бе, човек. Трябва ти е в червен. Излизи. Аз Ето, отива да спрейваше тук. О, видя го, чакай! Пак, бе, човек, хелпни! Ще са двама, благодаря! Той ме убих, аз също не можа да правя. Браво, благодаря ти. Замисля ги и ги изтрепи с пътлака. Айде да отиваме на даблби. Какво ти даблби, бе? Слизай тук при мен, де ти пише моето име. Аз не знам, но слизах на друго. Ти си много прост, бе, човек. Ти си на 200 метра от мене. Виждам те и сега ще дойде. Губим. ОМГ. Сгубихме. Ама продавачката ми стана на 8 лева. Ти се дигаш като купуваш работи. Ама сега ми се дигна на 8. Не ти ли беше на 10, Сашо? Не. Не, така ме викаш. На 6. Ела при мен. Къде си? Като си слаб, така е, бе. Не ще идвам. Свалиш. Ми свалиха там колко кръв, човек. Ми свалиха, познай колко кръв. Опа, червено е. Имам още много. Спри.
Спри.